السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. И този месец на пост ни е заповядан от Аллах, за да укрепим връзката си с Аллах и да се погрижим за духовното си преобразяване. Всеки един Ахмади, и аз се моля Аллах да даде възможност на всеки Ахмади наистина да се възползва от този месец и да има предвид, че човек може да постигне истинска полза само когато се стреми да поддържа и да се отличава в своите стандарти за любов към Аллах и поклонение към Аллах. Дори след месец Рамазан, тогава ще можем да изпълним целта на нашето творение, и ще продължавам да споменавам и благата от месец Рамазан. В предишните си проповеди съм споменавал събития, свързани с любовта на светия пророк салалаху алейхи ва салям към Аллах и предаността му към поклонението към Аллах. След това и любовта на обещания Месия алейхи салам към Аллах, неговата любов и стандарта на поклонение. Тази поредица ще продължи да се споменава и в следващите събития. Това са благословиите, че тези поредици от събитията за тяхната любов към Аллах ни е довела до разбирането на Рамазан, давайки ни възможност да анализираме себе си в тази светлина за да можем да подобрим условията си. Затова трябва да имаме предвид всички тези случки, да се анализират спрямо тях и да се стремим да подобрим собствените си усилия и стандарти в тяхна светлина. Не бива просто да слушаме и да се наслаждаваме на тези случки, а по-скоро те трябва да бъдат нашият водещ принцип към промяна
През 1907 година на Молви Мохаммад Абдулла е дадено едно листче хартия, което да изхвърли, но на това листче е било написано от обещания Месия алейхи селам и неговата благословена съпруга, и затова вместо да изхвърли листчето, той го е запазил на сигурно място при себе си. По-късно в един момент той е казал, че го е загубил, но човекът, който му е дал това листче, Аматул Рахман, му обяснил предисторията на написаното на листчето, което го е направило още по-специално, и затова той разказал тази случка и Аматул Рахман разказал, че един ден обещаният Месия алейхи селам и съпругата му опитали експеримент, искали да видят дали могат да затворят очи и да пишат на лист хартия. Обещания Месия алейхи селам е затворил очи и написал, че човек винаги трябва да се бои от Аллах и да се моли 5 пъти на ден. Това бил стандартът, който обещания Месия алейхи селам очаквал от своите последователи, и неговата благословена съпруга на обещания Месия е написала: Махмуд е моят любим син, никой не бива да го безпокои. Тя написала още, че Мубарак Ахмад иска бисквити. Дори в спокойната обстановка в дома си, когато обещания Месия алейхи селам е написал нещо, без да го обмисли предварително, но все пак се отнася до даване на пътствия. Това е, което отличава онези упълномощени от Аллах от останалите. Той се интересува от установяването на Божията любов и останалите. В един друг случай се разказва, че обещания Месия алейхи селам някога е възнамерявал да предприеме уединение извън Кадия и също така да се възползва от възможността да види Индия. Затова обещания Месия алейхи селам решил да отиде в Суджанпур, в Гурдаспур. За това уединение, да предприеме това уединение в Хушиарпур. И така обещания Месия алейхи селам уредил престоя си в Хушиарпур и след това тръгнал на път с една малка каруца. По пътя имало река, която е трябвало да се прекоси с лодка, и докато били на лодката, обещания Месия алейхи селам е казал на един от своите спътници, който го придружавал в това пътуване,
да останеш в компанията на човек напълно отдаден на Бог е като да се качиш на тази лодка. Има ли надежда да стигнеш до другата страна или риск от удавяне? Сподвижниците чули това, но не му обърнали голямо внимание. Обаче от тримата сподвижници придружаващи обещания Месия Силам, един в крайна сметка станал отстъпник и тогава сподвижникът, на когото обещание Месия Силам направил това изявление, Мия Абдула Синуари, разбрал какво означава това. Веднъж в Хошиарпур обещания Месия Алейхиссалам обявил намерението си да прекара 40 дни в уединение и след това изтичането на този 40-дневен период той останал още 20, за да се среща с хора и да отговаря на техните въпроси. Той също така инструктирал тримата сподвижници, които били с него, на които бил възложил различни задачи, да общуват с него толкова, само доколкото той да общува с тях и нищо повече. И така обещания Месия Алейхиссалам отправял молитвите си в горната част на дома, а за петъчната молитва той инструктирал да се намери джамия в покрайнините на града, където те да могат да отслужват петъчната молитва. Той беше наредил, че когато му се донася храната, да не чакат той да се храни, а да оставят храната и да тръгват, и ако има някаква празна купа, да я взимат. И идеята бе, че да се намери някое свободно място, което да водят петъчна молитва. Двадесети февруари е бил един благоприятен ден, че веднъж Мия Абдула Синуари отишъл да сложи храна пред вратата на обещания Месия Алейхиссалам и самият той започнал разговор, казвайки, че в онези дни Аллах му е открил огромни щедрости и понякога Аллах е
разговарял с него за дълги периоди от време. Той казал, че записването на тези събития и случки би заело много страници и именно по това време на същото уединение обещания Месия Селам получил едно пророчество относно обещания син, което щяло да се изпълни с блясък в лицето на Хазрат Мирза Баширудин Махмуд Ахмад Разинаху, който по-късно станал втори халиф на мюсюлманска общност Ахмадия. Днес и така и 20 февруари и мюсюлманска общност Ахмадия отбелязва денят, в който е било обявено това пророчество и е дело на Бог, че това събитие е стигнал до на този ден, сред поредицата от събития, които съм представял и успял да представя. Това е контекста на пророчеството на 20 февруари, ден, в който е отбелязван в общността като денят на пророчеството за обещания реформатор Муслимаут Дей, денят на Муслимаут. На връщане от Хошиярпур се е случило събитие по пътя. Обещания Месия алейхиссалам е спрял да си почине за малко. На мястото, където е спрял, се намирал гробът на един известен светец. Обещаният Месия алейхиссалам отишъл до гроба и вдигнал ръце в молитва за починалия. След като си тръгнал от гроба, обещания Месия алейхиссалам казал, че докато се молил, му бил показан същия този светец в видение и седнал пред него. Той имал големи очи и тъмна кожа. След това обещания Месия алейхиссалам намерил мъж от местността и го попитал за светеца. Мъжът казал, че светецът е живял преди 100 години и външният му вид е описан като такъв с големи очи и тъмна кожа. Точно образът, който обещания Месия алейхиссалам е видял в видението си. Каза, че тези, които са изключително близки на Аллах, получават такива видения и имат такава сила. Докато се молил по време на уединението си, обещания Месия алейхиссалам му е било показано видение, в което му е било показано видение, че със следните думи: блажен е този, който е в него и който е около него. Обещания Месия алейхиссалам обяснил, че
който е в него, се отнася до самия него, а който е около него, се отнася до неговите сподвижници, които са били с него. В това има и поука. Един от хората, които са били с обещания Месия Силам, е Фатехан, който по това време е бил изключително предан на обещания Месия Силам. Но по-късно се е поколебал и е станал отстъпник. Следователно, независимо от всичко, човек винаги трябва да се моли да постигне в добър край. По време на своето уединение, обещание Месия Силам казал, че Аллах му е говорил и е казал такива неща, които мнозина около него не биха могли да разберат. И ако им ги каже, те биха се поколебали. Начинът на молитвата на обещание Месия Силам е описан по следния начин. Когато стои човек прав, обещание Месия Силам е връзвал ръцете си за пъпа си, а средния пръст на дясната си ръка достигала точно пред левия си лакът. Когато отправил молитва, челото му е на земята между ръцете му с пръсти, обърнати към Каба, и когато ставал от молитва, оправил своя тюрбан, дрехата си или на металото си, тъй като обикновено е бил по-свободен, по-хлабав. Когато чумата за първи път ударила мястото, обещание Месия Силам отишъл да пренощува в една овощна градина заедно с семейството си, тъй като било най-добре да бъдат на открито място през периода на чумата. Сподвижниците назначени да стоят на стража през нощта записват, че по време на своя длъжност често виждали обещания Месия Силам да се моли и всъщност те казали, че не знаели кога обещания Месия Силам е спал, тъй като винаги се е виждал как се моли докато извършвал доброволна молитва преди зазоряване тахаджуд. Понякога обещание Месия Силам може да се чуе да повтаря непрекъснато
Ихдина сирата al-Мустаким, напътствай ни правилния път. И следователно и ние трябва да повтаряме тази молитва, за да останем на правилния път. И по подобен начин е записано, че обещания Месия Алейхиссалам веднъж бил видян да извършва доброволна молитва преди зазоряване, около 3 часа сутрин, и един от неговите сподвижници го видял и също извършил доброволна молитва преди зазоряване малко по-далеч, в смисълта, че ще се опита да стои в молитва с него. Един от неговите сподвижници, който го видял и се опитал да извърши молитва преди зазоряване малко по-далеч, в смисълта с него, след той се опитал да стои в молитвата толкова дълго, колкото и обещания Месия Алейхиссалам, но той стоял толкова дълго в молитва, че само след 2 молитви сподвижникът се е уморявал и вече не можел да стои в молитва. Такъв бил и начинът, по който обещания Месия Алейхиссалам се е стремял да отдаде дължимото на своето поклонение. Веднъж някой попитал обещания Месия Алейхиссалам какво трябва да направи, ако се окаже, че не е в състояние да извърши доброволна молитва преди зазоряване, т.е. намаз тахаджуд. Обещания Месия Алейхиссалам е казал, че в този случай най-малко човек трябва да потърси прошка от Аллах, като рецитира истигфар, молитва за търсене на прошка от Аллах, и постоянно да бъде заед с споменаването на Аллах. Това би позволило на човек в крайна сметка да започне да извършва доброволна молитва преди зазоряване. И отговорът на обещания Месия Алейхиссалам не е заместил на извършването на доброволна молитва преди зазоряване някакъв заместител, а по-скоро е прекрасен, тъй като предоставя средство, за което човек може да използва, за да го насочи към извършването на доброволна молитва преди зазоряване. През месец Рамазан човек трябва особено да се стреми да извършва доброволна молитва преди зазоряване, въпреки че молитвите намаз тарави се изпълняват през Рамазан, те не служат като пълен заместител на доброволната молитва преди зазоряване на намаз тахаджуд, а следователно дори тези, които изпълняват молитвата тарави, трябва да се стремят да извършват продължителността на доброволната молитва преди зазоряване, било то 2 или 4 рекята.
हजरत चौधरी भाई अब्दुर्रहीम साहब बयान करते हैं कि इब्तदाई अयाम में हजूर का मामूल था कि हजूर नमाज़ों में अमूमन सबसे पहले मस्जिद में तशरीफ़ लाते थे। चुनांचे एक दफ़ा मैंने कोशिश की कि मैं Записано е, че обещания Месия, алейхиссалам, винаги е अपनी जवानी की взимал абдест, т.е. измивал се преди молитва. गुजारा। И е наблюдавано, че когато е излизал उन्होंने मोहब्बत इलाही से да फरमाया, отговори на зова на природата, той винаги е उसने हजूर извършвал абдест след това. और नमाज और तिलावत Записано е, че обещания Месия, алейхиссалам, постоянно е рецитирал और बुजुर्ग समझे जाने वाले Свят е Аллах и на Него е хвалата. बदर हुसैन साहब लिखते हैं Свят е Аллах, ये उनकी शहादत है। Всемогъщият. इस्लाम के दावा मामूली Освен това е записано, че सफ़े अव्वल में चले गए थे। в ранните дни नावल हज़रत मसीह मौद обещания Месия алейхиссалам винаги е दाना एतराज़ात भी किए। бил първият човек в हजूर के ज़माने क़याम सियालकोट джамията को मुखालफत के हजूम में и веднъж някой решил да се опита लिखते हैं да стигне до джамията преди него, एतमाद но въпреки това усилие и опит, когато стигнал до джамията, और बुलंद обещания Месия алейхиссалам вече е бил там. अपनी उलूह हिम्मती के मुकाबल किसी का वजूद नहीं समझता। अंदर कदम रखते ही वजू के लिए पानी मांगा। जिस वक्त वाक़या बयान कर रहे हैं वहाँ जिस कमरे में दाखिल हुए वो Веднъж पाकर नमाज मगरिब अदा की обещания Месия алейхиссалам тръгнал да में थे। उसके बाद присъства на едно съдебно заседание, फिर मशहूर मुस्लिम когато по пътя започнал да вали. И затова обещания Месия алейхиссалам отишъл към дома मरहूम ने на един мъж, който живеел в मिर्ज़ा गुलाम अहमद ने близост до една планинска местност, जिला सियालकोट में मुहर्रर недалеч от пътеката. Спътникът на обещания Месия алейхиссалам отишъл напред, за да поиска разрешение от собственика на къщата. और हम चश्मदीद Обещания Месия алейхиссалам да влезе на शादी में भी мястото, но собственикът отказал. बुजुर्ग थे। Това довело до спор между собственика на къщата и сподвижника. बुनियाद में सर्फ होता И в крайна сметка собственикът तो आम से कम मिलते थे। започнал एक दफ़ा да проклина сподвижника, सियालकोट में чувайки този спор. Обещания Месия алейхиссалам пристъпил напред и казал, че веднага щом погледът му срещнал този на собственика, преди дори да успее да каже нещо, बड़ी आंख собственикът навел глава и смирено казал, हमने उसकी कदर न че единствената причина, को बयान नहीं कर सकते। поради която не позволява на непознати да влизат в дома му, वो उन लोगों में से थे е, че има малка дъщеря, पास बंधे होते हैं। но казал на обещания Месия алейхиссалам, че може да влезе. И обещания Месия алейхиссалам и този собственик на къща били непознати, но лицето на обещания Месия алейхиссалам उसको भी उसके излъчвало हज़रत मसीह इस्लाम की толкова силно сияние करने वालों के в резултат на से नूर टपकता है। неговото поклонение हज़रत मिर्ज़ा и служение लिखा है към Аллах, कि हज़रत че дори този прост човек, कि उनसे हज़रत मसीह обикновен човек, успял да го разпознае लौदी पहाड़ и веднага, щом видял पर रास्ते में обещания Месия алейхиссалам, मैं और मेरा साथी जक्के से उतर आए। той разрешил गाड़ी आदमी के मकान की तरफ गए। той разрешил да влязат в дома му. साथी ने आगे बढ़कर मालिक मकान से अंदर आने की इजाज़त चाही मगर उसने रोक दिया। एक छोटा सा कमरा होगा, बेचारों गरीबों के मकान तो ऐसे ही होते थे। इस पर उनकी बाहम तकरार हो गई और मालिक मकान तेज़ हो गया और गालियां देने लग गया। जब उन्होंने कहा कि मैंने आना है, उसने कहा मैं नहीं आने देना, तो तूतकार शुरू हो गई। हज़रत साहब ने फरमाया मैं ये तकरार Дори когато е заед और यूं ही मेरी с съдебни дела, तो पेश време, което със сигурност би било изпълнено с тревоги и стрес मैं ये बात за всеки, बात ये है независимо дали е ищец или ответник. अजनबी आदमी को घर में नहीं घुसने देता Подобни въпроси никога не са възпирали कि वो एक अजनबी
обещания Месия Селам да отправя молитва. И всъщност, когато обещания Месия Селам е бил по средата на съдебно дело, той винаги се е старал да отправя молитвите си на време, независимо от факта, че е можел да бъде призован в съдебната зала по всяко време. Веднъж по време на младостта си, обещания Месия Селам е написал писмо до баща си. В една част от писмото той изразил, че вижда на всеки няколко години да избухва някаква форма на пандемия в някоя част от света. Той изразил мнение, че за него това със сигурност е знак на последните дни, края на света, края на времето. Обещания Месия Селам е изразил, че в резултат на това се е отвърнал от света и че виждаме подобни състояния и условия в света днес и за това трябва да се съсредоточим много върху установяването на силна връзка с Аллах. Обещания Месия Селам наистина е изоставил своите удобства и в света и богатства, които лесно е можел да запази. И всичко това в името на вярата си. Един случай в Кадиан, при който един нов мюсюлманин, който бил земеделец, споделил с обещания Месия Селам, че има голяма реколта и който трябва да разпредели и поискал разрешение да си тръгне. Обещания Месия Селам отговорил, че самият той е изоставил голяма част от света в името на вярата и затова посъветвал новия мюсюлманин и той да остане в Кадиан още няколко дни, за да се съсредоточи върху подобряването на духовното си състояние и след това да се погрижи за реколтата си. По този начин обещания Месия Селам е учил, че човек трябва да осъзнае собствените си обстоятелства, като не бива да се потапя напълно в света, нито да се откъсва напълно от него. Независимо от всичко това, човек винаги трябва да помни Аллах и за Аллах и никога да не го изоставя. Хазрат Мирза Башир Ахмад е казал, че майка му веднъж е споменала,
Веднъж обещания Месия Алейхиссалам е разказал, че е получил от Аллах Субханаллахи ва бихамди Субханаллахи лазим. Трябва да се чете многократно. И неговата майка и баща винаги са споменавали многократно това, дори докато са си почивали. И Хазрат Мирза Баширудин Ахмад разказва, че аз много пъти съм слушал как баща ми споменава Субханаллахи ва бихамди Субханаллахи лазим. Неговото състояние на сън е било такова, че често се събуждал и прекарвал време в молитви или в споменаване на Аллах. И най-вече се чувал от устата му думите, които произлизали с Субханаллахи ва бихамди Субханаллахи лазим. Веднъж, когато болестта му била напреднала и усетил последните си дни, е написал в писмо, че през тези дни виждам притеснение в очи, че във всяка една страна, във всяка една част в света избухва някаква форма на пандемия в част от света и изразявам мнение, че за него това със сигурност е знак на последни дни и края на времето. Обещания Месия Алейхиссалам изразил, че в резултат на това и се е отвърнал от светското и такива ситуации, подобни условия в света днес виждаме и затова трябва да се съсредоточим много върху установяването на силна връзка с Бог. Обещания Месия Алейхиссалам наистина е изоставил много удобствата си от света, дори богатствата си, които лесно може да запази, и всичко в това в името на вярата си. Той има една силна връзка с Аллах. Той изпитва такава любов към Аллах, че всяка една заповед за него е била чест да изпълнява.
ये अमर वाक़या है कि आपके गोशा नशीनी और गोशा गजीनी से इस कदर मोहब्बत थी कि आप कभी जलवत में Той ना е казал, че ако हुक्म की तामील मद्देनजर ना होती трябва да изберя лесното или трудното, और за फरमाया да, कि अगर अल्लाह ताला मुझे इख्तियार за दे да कि खलवत успея, में से за да पसंद करता है зарадвам इस पाक ज़ात की कसम Аллах, मैं खलवत को इख्तियार करूँ бих избрал मुझे всяка तकलीफ една की जंग част, गुजारने का която उन्होंने бих नवाजा है зарадвал मेरी Аллах खिदमत में с आपकी इससे बजूज़ खुदा को своето ना पाकर поклонение. मैं तकरीबन 25 साल तक खलवत में बैठा हूँ और कभी एक लहजा के लिए भी नहीं चाहा कि दरबार शुरू Баща му е имал मुझे в तौबन इससे करार 7 मिली कि लोगों локации में मिलकर बैठूं मगर имоти и богатства, но казал, че ако аз исках мога да запазя всичко गोया कि ये किस्म и да живея आपके वाले साहब की मलकियत में в един удобен свят और ये सब कुछ आपने महज и в छोड़ богатство, दिया но аз наистина съм изоставил वाले से नसीहत тези удобства चुनाचे एक и वाक़या में लिखा богатства, है कि मैं които मुफ्ती лесно मुफस्सल साहब можех बयान да करते हैं запазя. कि मैं एक दफ़ा कादियान गया तो वहाँ एक नौ मुस्लिम शख्स था उसने हज़रत मसीह मौद अलैहिस्सलाम की खिदमत में अर्ज़ Както किया и कि हुज़ूर मुझे इजाज़त един दें случай в कि Кадиан, при който परसों един बाद बड़ा दिन мюсюлманин मैंने е तकसीम бил करानी земеделец и споделил на обещания Месия, че има голяма реколта, बटाई होती है उनसे която трябва да फरमाया कितनी फसल है разпредели и उसने अर्ज़ किया поиска कि बहुत सारी разрешение да си फरमाया тръгне. मैंने तो बहुत से गांव छोड़कर खुदा ताला का दरवाज़ा इख्तियार किया Обещания Месия се отворил, че самият अपनी दीनी той हालत बेहतर करें е изоставил една много ताला голяма इंशाअल्लाह част ताला от फजल करेगा богатството си बहरहाल आप в मुझसे света इजाज़त चाहते होंगे आपने ये в името फरमाया на вярата कि и जो затова दुनिया е посъветвал दुनियादारी बिल्कुल तर्क भी नहीं करनी जो अल्लाह ताला ने इनामात दिए हैं и उनको कबूल новият करनी мюсюлманин बहरहाल उस नौ भाई की तरबियत के लिए आपने उनको यही да फरमाया остане още няколко дни, वही हालात के मुताबिक भी за होना да चाहिए се съсредоточи върху कोई भी हालात देखकर देखना चाहिए подобряването ना на डूब जाएं духовното ना състояние डूब जाएं और и след това да अल्लाह се को погрижи ऐसा за हो कि जो реколтата си. दुनिया के वो भी ख़त्म हो जाएं По този начин वही हुई तालीम इस्लाम Обещания Месия Селам е учил, че човек трябва да се एक बात осъзнае हमेशा याद रखनी चाहिए собствените अल्लाह си ताला обстоятелства. को कभी नहीं छोड़ना इस पहलू से Независимо от човек बहुत एहतियात की дали जरूरत винаги трябва да помни है ये थे Аллах आपके и никога да не го изоставя. बातों के बाज़ पहलू जो Сега искам अल्लाह ताला इस да रमज़ान направя महीने апел за में молитви. Нека Аллах ни даде възможност да отдаваме истинско и справедливо поклонение по време на Рамазан ताकि हम ज़्यादा से и ज़्यादा да ни даде възможност да увеличим любовта към Аллах, बाद में भी इस за да फैसले можем да постигнем пълна полза от Рамазан и тези благослови да продължат и след Рамазан. और एक मुसलमान को Нека Аллах ни даде възможност да станем истински отражение на това какво означава да си истински вярващ. Отправям и апел за молитви, особено през дните на Рамазан, за онези ахмади, които са обвързани с фалшиви дела, заведени срещу тях заради вярата им и са в затворите. Нека Аллах им даде облегчение да се молим за мюсюлманския свят в света като цяло, за да бъде спасен от всякакъв вид унищожение. Нека Аллах защити невинните от това зло и ако е преопределено да се случи война, нека Аллах винаги защитава невинните и изправя несправедливите пред правосъдието. Амин. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي
يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر